Ден на отворените врати бе 19 септември в безистена година след официалното откриване на обновената сграда на културно-информационния център. Залите на емблематичната сграда приеха театрални постановки, концерти, викторина за историята на сградата. Културната програма започна с тематичен пленер с деца от школите по рисуване в града. В ден на отворени врати посетителите можеха да се потопят в атмосферата на града от преди столетия, съживена чрез градския стил в облеклото. Най-случайно служителите на общинското предприятие Туризъм и култура посрещаха гости, облечени в костюми, характерни за началото на 20 век. Барон Хирс, австро-унгарецът, е свързал най-големите градове в европейската част на империята с железница. И така достигат и до Ямбол тези облекла, чрез служителите в тази железница. От 1875 започват постепенно тази мода лафранга да навлиза и в облеклото на ямболските мъже и жени. От средната и по-висшата класа най-вече, поръчвани от Париж. Имаме около 5 костюма от епохата на стила модерн, който е от края на 19-ти, началото на 20-ти век се създава и сме продължение, като някакво продължение на това, което долу могат да видят посетителите в нашия интерактивен музей. Постарахме се с колегите да направим един пъстър, хубав, красив празник, който да съответства на духа на тази сграда, да бъде приятен за ямболци, да има приемственост, младите децата да научат повече за Безистена, за тази уникална сграда, която е единствена в България и да могат да се насладят на всички възможности, които предоставя интерактивния музей. Това са новите форми и начини, за да запознаваме поколенията с богатата ни история. Тук оживяват личности, събития, сгради. Не случайно сме облечени и по този начин, защото така се усеща духа на епохата. И това ни е целта – да привлечем вниманието към себе си, да доведем учениците с техните родители в сградата и да им кажем, че винаги са добре дошли и тук наистина има какво да се види, да се усети и да се научи. Както и преди година, Безистенът предложи истинско пътуване във времето с модерни технологии и 3D изображения на личности, крепости, църкви, обществени сгради и паркове, свързани с историята на Ямбол.